sinä sinun pitää se safety montaas nämpö otriga. Mä minun virveä klips. Mä minä kun sä pöhtän tumaan enää tiedä, kun joutuu tehty purjaava. Klips on olen virveä. Toimi nämä prys. Dubketa na klipsa. Uhotu. Nä virveä. И гляжу от другата страна на клипса и го да тупорявам. И просто клипса не може да се имакне от вирбела. А идеята да сложа в края на линкора вирбел е да разсука влакното, което се усуква при вземането на аванс. Като сега ще сложа оловото. Рибата започва да дърпа и уловото попада примерно някаква закачка. И сме убедени, че то ще падне. Това както казва Маршал, че идеята на монтажа е ловото да падне.